Час 2 да ядем храни, които ми донесоха от Япония. Ще започнем с снаксовете. Първо искам да отворя този с йогурт и мед, защото ми изглежда най-странен. Нека да не го подценяваме и да видим дали всъщност моето предположение е вярно. Аз не мога да го отворя. Който не яде, така става. Отрязах го с ножица, защото не се справих с ръце. И нека сега да го пробваме. Боже мои хора, аз съм мега объркана. Не знам дали ми харесва или не ми харесва. Буквално има някакъв странен вкус. Не мога да му обясня вкуса. Не мога да кажа дали е сладко или солено. Мисля, че е 2 в 1. Давам му 8 от 10. Продължаваме с следващия снакс, който е с пица. Мале, мирише много странно. Мирише на чорапи. Моля те да не е гадно. Моля те да няма този вкус. I like it. I like it. Боже мой, японски снаксове смаш. Японски снаксове смаш. Знаете ли буквално на какво ми има вкус? Има вкус на дрънчето с пица, нашето българското, във формата на чипс. Да, като оценка му давам 9 от 10. 9 от 10 е окей. Нека сега да пробваме последния ни снакс. Не знам защо казвам на KitKat снакс, но да, нека да го пробваме. Той поне се отваря по-лесничко. Хората са в малки кликчета. Но вижте го колко е сладко. Дано наистина да е сладко. Хора, не знам. Абсолютно всички неща, които пробвах, бяха великолепни. Ето това е 10 от 10. Това е 10 от 10. Смаш, тотали. Не, аз ще взема още едно. Наистина много ми хареса този KitKat. Даже японците са си написали, че е гучо. Просто самите те знаят колко е добро. Не знам, хора, просто напишете в коментарите какво искате да е следващото нещо, което да пробваме от unboxing видеото и харесайте последните за час 3.